със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Днес футболният ни първенец Лудогорец замина за Португалия, където утре вечер от 22 часа излиза срещу състава на Спортинг Брага в среща от третия кръг на група С във втория по сила турнир Лига Европа. С група от 18 играчи футболният ни първенец Лудогорец днес замина за Португалия, където утре вечер излиза срещу тима на Брага в среща от третия кръг на груповата фаза на турнира Лига Европа. Наставникът на разградчани Димитър Димитров спази традицията и ни говори преди срещата. Капитанът Светослав Дяков заяви, че са готови за сблъсъка с португалците, които определи като сериозно предизвикателство, но все пак се надява на положителен резултат. Защитникът Георги Терзиев също очаква труден матч срещу лидера в група С, като изрази умерен оптимизъм за двобоя и се надява поне на точка. Бразилецът Марселино пък сподели, че очаква в хотела бившия си съотборник Фабио Ешпиньо, който в момента играе в Боависта и ще му разкрие слабите места на съперника. С тази цел седмица по-рано в Португалия е и помощника на Херо Георги Челиков. Изпълнителният директор на тима Ангел Петричев заяви, че трябва да бъдат максимално концентрирани срещу фаворита в групата и добави, че при положителен резултат шансовете им да продължат напред се увеличават. От групата отпаднаха Густаво Кампаняро и Върджил Мисиджан, а в нея влезе последното ново попълнение на тима Рафаел Форстър. У нас се среща от 11-я кръг на елитната ни футболна група до 19 години. Юношите старша възраст на Черно море, водени от треньора Георги Попов, спечелиха гостуването си на Монтана с 3-0 и така излязаха на второ място във временното класиране. В 11-я кръг на елитната ни футболна група до 19 години юношите старша възраст на Черно море записаха рутинна победа като гости на Монтана с 3-0. Двобоят сега на неравния и тежък терен Берковица, но това не попречи на варенци да победят в резултата още в 22-та минута след самостоятелен пробив на Лъчезар Йорданов. Въпреки териториалното си превъзходство, моряците се стигнаха до второ попадение чак в 65-та минута след добавка на Виктор Попов. Крайният резултат в 82-та минута оформи Александър Стефанов. Наставникът на победителите Георги Попов похвали своите възпитаници за успеха, а също така и младата и симпатична сарийска тройка. Тази неделя от 15 часа на стадиона Потас по Руховия мост, черноморци, които са втори във временното класиране, приемат лидера в групата състава на Левски. В първия си матч от първия квалификационен кръг за Евро 2018 за девойки до 19 години националките ни претърпяха тежко поражение с 0-7 от силния състав на Швеция, като двобоят се игра в курортния комплекс Албена. Следват подробности. С тежка загуба 0-7 от Швеция днес националният отбор по футбол за девойки до 19 години стартира своето участие в първия квалификационен кръг за Евро 2018. В курортния комплекс Албена възпитаничките на селекционерката Силвия Радойска се държаха достойно срещу коравите скандинавки до 70-та минута, когато губеха само с 0-1. Тогава на стадиона се пусна голяма мъгла и в последните 20 минути далеч по-здравите физически шведки ни нанизаха още 6 гола, въпреки самоотвержените намеси на варненската вратарка Дарина Николова. Другия матч от нашата група 9 Чехия разгроми Беларус с 8-0. В събота на стадион Дружба Добрич срещаме чехините, а в последния двобой на 24 октомври се изправяме срещу Беларус в пряк сблъсък за третото място отново в Албена. По регламент само първите два отбора в групата се класират за следващата фаза. Въпреки че няма да излезе срещу шампиона Антони Джошуа в мача за световната титла на 28 октомври в Кардиф, най-добрият ни боксер при професионалистите в тежка категория Кубрат Полев остава официален претендент, потвърдиха днес от IBF. Контузията на Кубрат Полев му отне шанса да се справи срещу Антони Джошуа на 28 октомври в Кардиф за световните титли на Международната боксова федерация и Световната боксова асоциация. Това породи и редица въпроси за бъдещето на Кобрата и статута му на официален претендент, тъй като сегашната му възможност за титла отпадна и на Джошуа бе назначен нов противник Карл Стакам, който е следващия в ранглистата на IBF. Кубрат Полев обаче остава официален претендент за световната титла, разкриха от асоциацията. На Джошуа бе наредено да защитава титлата срещу Карл Стакам, който е следващия възможен претендент. Не е сигурно колко време ще е нужно на Полев за възстановяване, но въпреки това той остава официален претендент за титлата на IBF в тежка категория. Все пак той ще трябва да изчака реда на задължителните защити, за да получи отново възможност за титла, тъй като шампионът ще бъде в повече от една версия. Това заяви пред Спортал Жанет Салазар, престаше на Международната боксова федерация. След като Джошуа проведе задължителна защита на титлата във версия IBF, ще трябва да направи също и във версия Световна боксова асоциация. Чак тогава, евентуално в рамките на около година, ще бъде насрочена нова дата за задължителна защита от IBF срещу официалния претендент, който остава Кубрат Полев. Възможно е след възстановяването си Кобрата да проведе един матч преди новия си шанс за шампионски двобой. Сега рязко сменяме темата с нещо красиво и мнението на президента на Българска федерация по художествена гимнастика Илияна Раева за новите съчетания на родните ни грации.
Президентът на Федерацията по художествена гимнастика Иляна Раева се надява националната база Раковски да бъде разширена. Бившата гимнастичка сподели, че трябва още един килим, за да може съоръжението да приюти всичките национални състезателки. Ние не искаме някакви строежи да се правят, просто трябва да се направи още един килим с възможност за съвсем малко така да се направи с публика, за да може там да си провеждаме контролните в едни нормални условия, да провеждаме състезанията си. Новите композиции на Златните момичета пък ще бъдат още по-оригинални, атрактивни и красиви. В момента те и техните щабове работят усилено по създаването на съчетанията за следващия сезон, в който предстои световното първенство в София. Очаквайте много красиви, много интересни, много оригинални, атрактивни композиции. Треньорите работят с страхотно желание, с невероятна фантазия. Деца, треньори, хореографи, танцови педагози. Оценката за трудност по всяка вероятност ще бъде отворена. Тоест няма да е максимална стойност 10, което ще отличи наистина силните от другите гимнастички. Тенденцията е да се отвори оценката на D, т.е. на работата с тяло и с уред. Аз смятам, че в това няма нищо страшно, защото тогава много ще се отдалечат талантливите, качествените гимнастички. Междувременно Християна Тодорова направи разяснение по правилника за медиите, за да може отразяването и коментирането на спорта да бъде още по-обективно и всички зрители да разбират крайните оценки и класиранията на нашите грации. За Спорт On Air, Велислава Миланова. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.